И здравейте хора, добре дошли отново на канал. Днес ще реагираме на Байван част 2. Днес ще кача и част 3. Това видео ще бъде разделено на 3 части, защото е супер много и не ми дава да го кача. И да започваме. Ще помоля да лайкнете видеото, да се абонирате за канала ми и да започваме. Имай стойката. Каква стойка? Въобще не ми се прави интересен. Искаш да ме измамиш ли? Кажи ми как ще го ползвам този чедър без стойка. Нали ще и падне? Няма стойка, просто го забиваш в пясъка и си готов. Аз много добре знам как се ползва. Не стига, че 50 лева ми опътване ще ми дава. Айде! На! Какво на? Забий го в пясъка и го отвори да ми прави сянка. Къде? И тук пред тебе, бе! Тук добре ли? Да. Видя ли, Спаски? Заради твоите чадъри, сега съм инвалид. Аз заради моите чадъри. А ти защо не гледаш къде си го забиваш чадъра? Аз ако мога да видя къде го забивам, ще го забия в теб, за мой се изпариш като вампир. Важното е, че се е забил където трябва. Аз ти казах, Иване, всичко се връща това, задето калнеш котките. Айде да тръгваме. Къде, ма? Според теб къде? А вкъщи? Не, за климатик отиваме. Аз взех решение, отиваме да купим климатик и това е. Че коя си ти, ма? Коя си ти, че ще взимаш решение, ма? Коя? Моля? Какво каза? Нищо, ма, Спаски, викам, че съм съгласен с твоето решение. Айде бе, Иване, какво се влачиш? Бе, айде, че умрях от жега, бе, бутнеш такъв. Ще ти кажа аз бутнеш. Бутнеш си ти, Спаски. Защото аз цял живот те чакам. А ти един път не си ме чакала. И сега след като претърпях инцидент и вече веднага почна с твоите глупости. Нямаш грам съжаление, Спаски. Един ден като претърпиш ти инцидент, тогава ще видиш аз как ще държа с тебе. Камо ще се въртиме на две страни. Абе, айде мухни, ко се развикал, бе. Ще ти кажа аз на тебе. Да си го беше забил този чадър във физика, поне да мухнеш за малко. Ти си тая, която не моква. Иване, имам идея. Каква? Не бе, имам идея. Разбрах, питам каква е. Иване, малумен ли си? Имам идея. Да, Спаски, ти си малумната. Питам каква ти е идеята. Нямам идея, имам идея. Как така имаш идея, пък после нямаш идея, ма? Имам идея в магазина, бе, галош. И каква е идеята? Аз ще ви кажа каква е ми идеята. Ти пък откъде се пръкна? И откъде знаеш жена ми каква идея има? Иване, мокни да чуем. Това е най-търсеният инверторен стенен климатик Midea OEC Pro Nordic с енергиен клас А, 3 пъти плюс на охлаждане и... Значи въобще не ме интересува кой клас е завършил този климатик. Абе, мокни, какво прекъсваш? Момчето се опитва... Ти обясни, цялата им работа аз им знам номерата. Те се опитват сега да ни продадат най-скъпия, за да му да лапат повече. Абе, Иване, замокни, бе. Тъкмо ще да казвам, че цената на този модел е доста апетитна. Апетитна? Че аз да не съм дошъл тук да ям. Също така климатика разполага с супер ионизатор, който освобождава множество положителни и отрицателни иони, за да премахва неприятни миризми, прах и тютюнев дим. Ние в нашето семейство никой не пуши цигари. Ага, никой. Затова оня ден пак беше умирисал цялата къща на цигари. Какво аз има? Ми ти ми, даже намерих къде си ги криеш. Къде си ги крием? В джоба на якито на Георги. Как така да си видиш? По този начин се осигурява чист и здравословен въздух в помещението. И това не е всичко. Външните тела на серията OEC Pro разполагат и с нискотемпературен кит. Сега кит. С комрия няма ли? Кит, който позволява на климатика да работи в режим на отопление при много ниски външни температури. На нас не трябва да ни духа хладинка. С този модел ще ви духа даже и студенинка. Това ли му е цената? Да. Ма тя е много апетитна, наистина. Какво забащаш, ма? Цената само на вътрешното тяло. Не продаваме само вътрешно тяло. Това е цената на целия климатик. Взимаме го! Супер, ще останете много доволни. Също пропуснах да кажа, че климатика има и 36 месеца гаранция. Чу ли, Иване, има и гаранция? А доставка желаете ли или... Не желаем. Сами ще го докараме до вкъщи. Абе, Иване, ти си развалина, бе, не си ли са видял, бе? Ще можеш ли? Значи нищо ми няма, аз съм бишспортист, ма. Плюс това тия хора много знаеш как ще го докарат. Ще го докараш чупен и може и даже ще го забравят някъде по пътя.
И да, хора, благодаря ви, че гледахте част 2. Очаквайте и част 3 и до нови срещи. Чао! Пуснете лайк бутона и се абонирайте. Чао!